не е мечтал поне веднъж да стане невидим. Затова следващото място в топ 10 сили в мега чудесата на Калинката е за невидимостта, силата, която Хокмот дава на невидимката. И в нейна чест, останалата част на видеото ще бъде невидима. Та, докъде стигнах? А, да, невидимостта е една от силите, които... Идеята май не беше добра. Стига! Невидимостта няма да ви даде разтърсваща сила, лазери от очите, токащи стомана, нито нещо, с което да спасите света, но ще можете да правите неща, за които тайно сте мечтали. Да се промъквате на забранени места, да подслушвате чужди разговори и да стряскате хора, които не харесвате. Идеите нямат край. Да, не спирате влакове и не побеждавате зъл злодей, но трябва да се забавлявате. Затова невидимостта е номер 5 в топ 10 сили в мега чудесата на Калинката.